Доктор. А искате ли да чуете доктора или... Знаете колко много уважавам господин Свиленски, само че това, което правите през последните 5 месеца, е изключително странно. Странно е вашето поведение, много бързо се вживяхте в ролята на управляващи. И искам да ви кажа, че когато се вземат завои с превишена скорост, тогава има опасност от катастрофични явления. Знаете го много добре това нещо. Справка, актуалните социологически агенции какво казват за вашето поведение. На следващо място. Със сигурност знаете, че днешната дискусия по никакъв начин няма за цел да унижи авторитета на нашия млад колега Мирослав Иванов. Нещо повече. Днешната дискусия има за цел, ако е възможно, по някакъв начин да се коригира част от неговото поведение. Защото не винаги спазването на буквата и точката на закона върши работа в парламентарната дейност. Понякога нарушаването на правилника се оказва плюс за водещия на Народното събрание, а друг път, когато не се спазва, или обратно, когато се спазва буквата и запетаята на закона, тогава се оказва, че започват обвинения срещу водещия заседанието. А в други случаи, в които председателя или водещия допуска по някакъв начин нарушаване, превишаване на нормите на правилника, това се оказва благоприятно за дискусията. Така че тази тънка разлика, ако можем да я преодолеем в тази дискусия, а не да се обвиняваме взаимно, тази дискусия би свършила своята работа и целта, която се е поставила опозицията с тази дискусия, може да придобие някакъв смисъл. Затова моята молба е, продължавайки тази дискусия, нека да избегнем личните нападки и по никакъв начин да не уважаваме достоинството на младия колега и по никакъв начин да не даваме израз на своята емоция в тази дискусия. Господин Свиленски, имате право на дуплика.